Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Близо 2000 са заявленията за абонамент в синята зона във Варна. Търсят се варианти за увеличаване на паркоместата. Държавата отпусна средства за реконструкцията на стадион Спартак с постановление на Министерски съвет. Деца от варненски училища се запознаха с основните практики и екипировката на водолазите. Държавата отпусна средства за реконструкция на стадион Спартак с постановление на Министерски съвет. Това съобщи днес кметът на Варна Иван Портних. До дни стартира процедура за избор на изпълнител. Ремонтът на стадион Спартак ще започне възможно най-скоро със средства от държавата. Това съобщи кметът на Варна Иван Портних. Да бъдат отпуснати 1 398 000 лева беше решено на заседание на Министерски съвет. С тази сума на стадиона ще бъде подменено тревното покритие, ще бъде изградена нова трибуна с облекални за футболисти и съдии, поливна и противопожарна система, както и всички необходими инсталации. Със средства от общината пък планираме да изградим новата фенска трибуна, така както сме изговорили и съобщили заедно с ръководството на клуба преди време. Естествено, че ще бъдат взети всички мерки за обезопасяването и това са просто спекулации, че има каквато и да било опасност от новия булевард. Процедурата за избор на изпълнител ще стартира до дни, за да може ремонтът да бъде направен в най-кратки срокове. Вече е започнало разчистването на ненужни предмети, буклуци и растителност от тревното покритие на съоръжението, както и премахването на две опасни вишки. Близо 2000 са заявленията за абонамент в синята зона. Търсят се варианти за увеличаване на паркоместата. Към момента те са 2707. До 11 август продължава гратисният период, в който собствениците на автомобили, които не са заплатили за престой, няма да бъдат санкционирани. Общо 1955 са подадените заявления за абонамент за паркиране в синята зона във Варна до края на юли. От тях над 1800 са на граждани от района, търговци са около 50, а на собственици на електроавтомобили 37. Това съобщи Младен Иванов, директор на общински паркинги и синя зона. Той припомни, че се изисква съвпадение на постоянния адрес и на адреса по талона на автомобила. Към момента местата за паркиране са 2707, но плановете на общината е те да бъдат увеличени. Няма гаранция, че всеки шофьор ще има пред дома си паркомясто. Плащането на такса дава правото за паркиране, а не конкретно паркомясто. Синята зона във Варна е факт от 11 юли и още е в сила едномесечният гратисен период, в който на собствениците на автомобили, които не са заплатили престой, няма да бъдат санкционирани. Глобяват се нарушителите, които са паркирали неправилно, по тротуарите или в нарушение на съответните пътни знаци. Забранено е паркирането на кръстовища, включително около Шишковата градинка, тъй като трасето е отчитано откат като кръгово. Близки приятели и колеги на покойният професор Божидар Димитров се събраха, за да разпръснат праха му в Созополския залив. Рано тази сутрин близо 100 души отплаваха с корабче от рибарското пристанище на Созопол, за да изпратят професора в последният му път. Урната с праха на професор Божидар Димитров беше разпръсната в морските води край остров Свети Иван, чието име се свързва с едно от най-големите археологически открития, които донесоха световна слава на Созопол – мощите на Йоан Предтече. Откритие, за което професор Божидар Димитров има особен принос. Церемонията събра близки и приятели на историк. Неговото последно желание беше това. Той си го беше казал. И във военното гробище в Ново село, и в родния Созопол. Просто го обожаваш. Созопол беше неговия рай. С решение на местния парламент, археологическия музей и улица в стария град на Созопол ще носят името на професор Димитров. Може би най-голямата археологическа сензация произлязла от Созопол, откритието на мощите на светеца, на предтечета и кръстител. Дано отгоре, сега като слуша и гледа, дано да остане доволен, че сме оценили какво е направил за нас, защото ние българите сме малко така научени. Оценим ги нещата след когато човека вече го няма, за съжаление. Част от праха на Димитров беше разпръсната и в Македония, земята, за която той се бореше и болееше през последните години от своя живот. Днес се навършва месец от кончината на Божидар Димитров. Тръжната процедура за продажбата на последната останала българска комета се обжалва от една от загубилите фирми,
а делото ще се гледа през октомври в административния съд. Плавателният съд беше продаден за малко над 10 000 лева преди 3 месеца. Последната останала бъдето доста време се руши на брега в Аспарухово, може още дълго време да не промени облика си. Това каза областният управител на Варненска област Стоян Пасев. След два проведени търга, плавателният съд беше продаден за малко над 10 000 лева преди 3 месеца. Тръжната процедура се обжалва от една от загубилите фирми, а делото ще се гледа през октомври в административния съд. Това означава, че процедурата може да се забави няколко години. Стоян Пасев гарантира, че ако продажбата бъде финализирана, кометата няма да отиде за скраб, което е условие в търга. Предстои собственикът да определи и мястото, където ще бъде разположена. Възможно е тя да се превърне в музей или атракцион. Инициативата «Вашите права» се провежда от 31 юли до 6 август във Варна и региона. Целта е потребителите да получат повече информация за правата си. Хората най-често се жалват заради покупки, направени по интернет. Проблеми срещат и при международни пътувания с различни превозвачи. Над 65% от жалбите им се решават в тяхна полза. Кампания, насочена към потребителите, се провежда във Варна и региона от 31 юли до 6 август. Информационни материали, свързани с правата на всеки клиент при проблем с търговец, разпространяват от Европейския потребителски център. Гражданите най-често ни сигнализират за проблеми с покупки по интернет, тъй като трябва да кажем, че ни разглеждаме трансгранични случаи, когато търговецът е от друга държава и интернет търговията придобива все по-голяма популярност. Много търговци предлагат вече стоки за България, много платформи има и гражданите срещат проблеми с недоставането на стоки или с доставянето на други стоки, различни от поръчаните, или пък с дефектни стоки. А втората голяма група, която получаваме като жалби, е на проблемите на пътниците, най-вече с въздушния транспорт, закъснени отменени полети и забавени, загубени или счупени куфари. Експертите съветват какво трябва да направят потребителите, ако имат проблем с закупена стока. Винаги да пишат на първо място на търговеца, когато считат, че имат някакъв проблем, дори да не са сигурни, да се свържат с търговеца, да искат той да защити техните права, да им плати обезщетение, да им върне стоката или парите. Ако не са доволни от неговия отговор, винаги могат да потърсят Европейския потребителски център за съвет или за съдействие за разглеждането на жалбата, независимо в коя държава членка се намира търговецът на територията на Европейския съюз, ако е в България проблема, към комисията на потребителите. Още в първите си дни информационната кампания «Вашите права» се радва на интерес от гражданите. Тези неща наистина ние не ги знаем. А вие самата като потребител сблъсквали ли сте се с нелоялни търговци? Ами да, и съм я подминавала. Дребни факти по магазини, цени, обслужване, гаранции на електроуреди, връщане и така нататък, но не съм си търсила правата. И мисля, че трябва да го правим всички. До момента практиката показва, че около 65% от случаите се решават успешно в полза на клиентите, благодарение на намесата на Европейския потребителски център и Комисията за защита на потребителите. Трябва да кажем, че търговци са отзивчиви. Много често грешката, която се случва при тях, или е в резултат на някакъв технически пропуск, или на незнание на самия закон. И когато разберат какви са техните задължения, много често те ги изпълняват. Най-много потребителски жалби обикновено се подават през ваканционния летен период, когато хората пътуват повече, а също и по Коледа, когато купуват подаръци. Към международните новини, американският президент Доналд Тръмп ще предложи 25% мита върху китайски вносни стоки на стойност 200 милиарда долара. Това съобщи във вторник източник на агенция Reuters. Първоначално държавният глава обмисляше 10% тарифи за азиатските стоки, но Пекин не остана длъжен и влезе в риториката на реципрочните действия. Следват още новини от света. 97 души са пострадали при катастрофа на самолет на компанията Аеромексико малко след излитането му от мексиканския щат Дуранго на път за столицата град Мексико. Смята се, че причината за авиационният инцидент, при който няма жертви, е лошото време. Според губернаторът на Дуранго, в момента на излитането самолетът е попаднал в силна градушка и е бил подложен на мощно въздушно течение. Самолетът е бил обхванат от пламъци веднага след аварийното приземяване, но няма пострадали при пожара. Да е предложение за вот на недоверие срещу управляващите се очаква да обсъди парламентът на Франция. Те са внесени едновременно от левицата и десницата и са заради аферата Бенала. По името на бившият сътрудник и охранител на президента Макрон, Александър Бенала, обвинен в насилие срещу демонстранти.
При социалното мнозинство на президентската партия и двата вота нямат шанс да успеят. Те трябва да бъдат подкрепени от 289 депутати, а левицата и десницата заедно могат да осигурят 166 гласа. Италиански политици и неправителствени организации обвиниха в нарушение на международното право италианския търговски кораб, върнал в Либия 108 мигранти, спасени в международни води. През последните години италианската брегова охрана координираше операциите си и мигрантите бяха отвеждани в Италия. От миналия месец насам обаче Рим разчита на либийската брегова охрана, която позволи на кораба да отведе мигрантите в Триполи. Либия не е сигурно пристанище и това може да доведе до нарушаване на международното право, коментира Върховният комисариат на ООН за бежанците, добавяйки, че все още събира информация по случая. Отново у нас. От днес се заработи лятната читалня на регионалната библиотека Пенчо Славейков. От нея могат да се заемат предимно развлекателни книги, както и задължителната литература за учениците. На разположение на посетителите е и ежедневната преса. Лятната читалня ще работи до 25 август. И тази година, от първия ден на август, започна да работи лятната читалня на регионална библиотека Пенчо Славейков. Тя е разположена в фоайето на основната сграда. Работното време ще е от 8.30 до 5.30, всеки ден от понеделник до петък. На разположение на нашите читатели ще бъдат интересни летни романи, леко четиво. Тези родители, които са пропуснали да вземат задължителната литература за децата, ще има изнесени книги. Също така ежедневната преса предлагаме, интернет центъра и услугите. Всеки, който е взел книги и би желал да ги върне, може да направи това. Заемането и връщането на книги през летния период ще става чрез самостоятелната система, която функционира в библиотеката от 2 години. Разбира се, има библиотекар-консултант, но той е по-скоро консултант в частта избор на литература. Лятната читалня ще работи до 25 август. Библиотеката ще е затворена в последната седмица на месеца. През което време ние ще използваме да подредим нашите фондове и затова каним читателите отново на 3 септември, когато библиотеката ще функционира напълно с всички услуги, които предлага. Във Варненската библиотека се съхраняват над 870 000 библиотечни единици, в това число книги, плочи, периодични издания и други. Участници в Международният фолклорен фестивал бяха специални гости в сградата на община Варна. 27-то издание на проявата беше открито с нощи с дефиле в центъра на града и концерт в летния театър. Над 400 участници от 9 държави се включват в тази годишното 27-то издание на Международния фолклорен фестивал във Варна. Проявата започна на 31 юли и ще продължи до 4 август. Представители на някои от ансамблите по традиция гостуваха в сградата на община Варна. Благодаря ви още веднъж, че внасяте толкова свежо настроение и колорит в лятна Варна. Искрено вярвам, че във ваше лице нашият град ще има завинаги верни и добри приятели. И тази година, в първия ден на фестивала, участниците преминаха в пъстро шествие през центъра на града. Те споделиха с кмета на Варна впечатленията си от града, фестивала и публиката. Подариха му и сувенири, емблематични за страните им. Нашият репертуар е многожанров. Представяме фолклора на Брянска област, която се намира на границата на Русия с Беларус и Украина. Групата ни е съставена изцяло от ученици. Участвали сме на много фестивали в различни страни – Молдова, Полша, Швеция, Русия, Норвегия. За първи път сме в България. Имате много красива страна. Варна е прекрасен град с много добри хора. Репертуарът ни представя три големи региона на Коста Рика – от Тихоокеанската, Централната и Карибската част на страната. Щастливи сме да представим фолклора си във Варна. Варна е прекрасна, харесват ни и морето, и хората. За втори път гостуваме тук и отново е страхотно. Благодарим ви за всичко. Срещаме прекрасни хора и завързахме чудесни приятелства. Живеем в САЩ, но представяме и там нашата венецуелска култура. Радваме се много да участваме във Варненския фолклорен фестивал и да се запознаем с танцьорите от други страни. В групата ни, освен 10 възрастни, има и 15 деца с венецуелски корени, но родени в САЩ. Освен на сцената на летния театър, концерти ще има още в курортния комплекс Златни пясъци и в район Владислав Варненчик. Тържественото закриване на фестивала ще бъде в летния театър на 4 август с гала концерт на всички участници. Той ще премине под мотото «Да останем приятели». Всички концерти от програмата на фестивала са с вход свободен.
Деца от Варненски училища се запознаха с основните практики и екипировката на водолазите. Срещата им беше част от седмицата на морските професии, която се организира за втори път от Центъра за кариерно ориентиране към община Варна. За света на рибите и синия безкрай разказаха водолази на децата, които тази година се включиха в седмицата на морските професии. Тя се организира от Центъра за кариерно ориентиране към община Варна. Децата научиха как изглежда и как се използва екипировката на водолазите. Интерес предизвика кислородната бутилка, която учениците можеха да вдигнат и дори да наддават за килограмите й. Много ми беше интересно. Такава лекция никога не съм преживявал досега. Какво научи? Водолазите е много отговорна професия. Трябва да знаеш за костюма, кое къде трябва да свържеш и да не можеш да издържиш. Кое ти беше най-интересно? Беше ми много интересно как се закрепяват нещата. И такива неща. Водолазите обясниха какви знаци се използват под водата, за какво служи балансиращата жилетка, колана с тежести, на крайникът, през който се диша и подробности за цялостното оборудване. Денислав Димов е любител водолаз. Запалва се по гмуркането от своите родители и приятели. Казва, че в света на мълчанието е интересно, вълнуващо и много красиво. Ами нашето Черно море има какво да се види, но нали, разбира се, има океани и морета, където има повече неща, но има различни видове водорасли, има различни видове раци, риби, доста медузи има. Интересно. Интересно. Продължава и програмата в седмицата на морските професии. В следващите дни децата ще разгледат Военноморския музей, а инициативата ще завърши с ветроходни приключения в яхт-клуба Капитан Георги Георгиев. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!